Днес ще поговорим за една фирма, която е позната и може би желана с марките си за млади хора. И това е Патагония. Основателят на Патагония, Айван Шуинър, обяви, че всички печалби на компанията той ще отдели за спасяването на планетата. Поставяйки нов пример в екологичното корпоративно лидерство, милиардерът е собственик на Патагония, отделя всички бъдещи печалби в борбата за справяне с опустошенията на климата на Земята. Той е превърнал страстта си в скалното катерене в една от най-успешните марки за спортно облекло в света и придава на фирмата уникално структуриран тръст и организация с нестопанска цел, които са предназначени да насочат всички печалби на компанията към спасяването на Земята. Към момента Earth е единственият ни акционер, обявява компанията. Всички печалби завинаги ще отидат за нашата мисия да спасим нашата родна планета. 83-годишният Шуинър работи със съпругата си и двете си деца, както и с екипи от фирмени адвокати, за да създаде структура, която ще позволи на Патагония да продължи да работи като компания с печалба, чието приходи ще отидат в полза на усилията за опазване на околната среда. Ако имаме някаква надежда за процъфтяваща планета, още по-малко за процъфтяващ бизнес след 50 години, ще трябва всички ние да направим каквото можем с ресурсите, с които разполагаме, казва Шуинър в свое изявление. Това е друг начин, който открихме да изпълним нашата роля. Бях в списъка на списание Forbes като милиардер, което наистина ме вбеси, казва Шуинър. Семейство Шуинър дарява 2% от всички акции и всички правомощия за вземане на решение на тръст, който ще наблюдава мисията и ценностите на компанията. Другите 98% от акциите ще отидат в организация с нестопанска цел, наречена Holdfast Collective, която ще използва всеки получен долар за борбата с екологичната криза, за защита на природата и биоразнообразието и за подкрепа на процъфтяващи общности, възможно най-бързо, според изявлението на Шуинър. Всяка година парите, които Патагония прави след реинвестиране в бизнеса, ще бъдат разпределени на организации с нестопанска цел, за да подпомогнат борбата с екологичната криза. Структурата, се казва в изявлението, е предназначена да избегне продажбите на компанията или публичното й предлагане, което би могло да означава промяна в нейните ценности. Вместо да станем публични, можете да кажете, че ставаме цел, казва Шуинър. Вместо да извличаме стойност от природата и да я превръщаме в богатство за инвеститорите, ние ще използваме богатството, създадено от Патагония, за да защитим източника на всяко благо. Неговата нова посока, която той придава на Патагония, е предназначена да даде пример, който опровергава старата аксиома за акционерния капитализъм, че корпоративните цели, различни от печалата, просто ще объркат инвеститорите, пише председателят на борда на Патагония Чарлз Кон в публикация за списание Fortune в сряда. Вместо да експлоатираме природните ресурси, за да направим възвръщаемост за акционерите, ние обръщаме акционерния капитализъм с главата надолу, като превръщаме Земята в наш единствен акционер, пише той. Шуинър и Патагония отдавна са пионери в екологичния активизъм и доходите на служителите. През почти 50-те си години на работа, базирана в Вентура, Калифорния, компанията е известна с обширни предимства за служителите, включително детски ясли на място и свободни следобеди в добри дни за сърф. През 80-те години фирмата започва да дарява 1% от продажбите си на екологични групи, програма, формализирана през 2001 година, като 1% за схемата Planet. Програмата е довела до 140 милиона долара дарения за опазване и възстановяване на природната среда, според компанията. Най-важната история за планетата. Вземете всички новини за околната среда от седмицата, добрите, лошите, основните. Бюлетините могат да съдържат информация за благотворителни организации, онлайн реклами и съдържания, финансирано от външни лица.
За повече информация трябва да се спрете внимателно и да се проникнете от това какво всъщност прави Патагония. Тя е една от първите компании, които станаха B Corp, подлагайки се на сертифициране като отговарящи на определени екологични и социални стандарти, а наскоро промени мисията си, за да заяви: ние сме в бизнеса, за да спасим нашата родна планета. Шуинер, известният ексцентричен предприемач, който започва бизнеса си с изработване на метални клинове за катерене или шипове, които се забиват в пукнатини, когато катерачите завземат скали, и живее извън микробуса си в дестинации за катерене в продължение на много години. Той е бил ужасен да бъде възприеман като милиардер, казва той, както вече казахме за New York Times. Бях в списъка на списания Forbes като милиардер, което наистина ме вбеси. Нямам 1 милиард долара в банката, не карам лекса си. Семейство Шуинер е в челните редици на благотворителите, филантропията и доверието, казват експерти пред New York Times. Това семейство е много по-различно, когато вземете предвид, че повечето милиардери дават само малка част от нетната си стойност всяка година, казва Дейвид Калахан, основател на уебсайта Inside Philanthropy, предвестник. Искаме да ви помолим за една малка услуга. Милиони се обръщат за новини, но ето една новина за корпорация, която заслужава да получи гласност и да бъдем добре информирани за подобни филантропи. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!